да прочетем едно слово от Библията, което се намира в Изход 12 глава и там от 21 стих надолу. Тогава на 14-тия ден от месеца Мойсей повика всички израелтяни, старейшини им каза: идете и си вземете по едно агне, според семействата си, и заколете пасхалното агне. После да вземете китка от исоп и да я потопите в кръвта, която ще съберете в леген. И с кръвта, която е в легена, да ударите по горния праг и двата стълба на къщната врата, и никой от вас да не излиза от къщната си врата до сутринта. Защото Господ ще мине да порази египтяните. А когато види кръвта на горния праг и на двата стълба на вратата, Господ ще отмине вратата и няма да остави погубителя да влезе в къщите ви, за да ви порази. И ще пазите това като вечен закон за себе си и за синовете си. Когато влезете в земята, която Господ ще ви даде, според обещанието си ще пазите този обряд. А когато децата ви попитат какво искате да кажете с този обряд, ще отговорите: това е пасхалното жертвоприношение за минаването на Господа, който отмина къщите на израелтяните в Египет, когато поразяваше египтяните, а избави нашите къщи. Тогава народът се наведе и се поклони. Египтяните 400 години потискаха израелския народ с тежък труд, непоносим труд, и воплите на народа стигнаха до ушите на Господа. И Господ реши да избави своя народ от тези мъки и приведе Мойсей и му каза: така и така ще направиш, защото аз съм намислил да изведа израелския народ от Египет. И както видяхме записаното в Божието Слово, кръвта, която Бог каза всеко едно семейство да намаже праговете си на къщата, тя ги спаси. Погубителят, когато видя кръвта по праговете на жилищата на израелтяните, той отмина тези къщи и не ги порази. А всички останали къщи на израелтяните бяха поразени. Така че в Новия Завет кръвта на Исуса Христа фактически е същата роля играе, както при израелтяните, така и в Новия Завет кръвта на Господ Исус Христос избавя всеки един, който се намери под тая кръв. И когато ангелът види кръвта на Исуса Христа, на всеки един повярва в Него, той ще отмине и този човек ще бъде спасен и ще има вечен живот, както казва Исус Христос. Така че, нека тази кръв, която спаси израелтяните от погибел, тази кръв и днеска кръвта на Исуса Христа ще избави всеки един от нас, когато ние да станем под тази кръв, която фактически е нашето спасение. И сега нека чуем песента, 82-а песен, "При вида на кръвта". Милия спас на кръста умря, за да изкупи теб греха. Грешниче вярва това, за да замине твоята врата. При вида на кръста, при вида на кръста, при вида на кръста, ще замине твоята врата. Ако си паднал ниско в кълта, не се отчаивай.
заради милочи към Христа, Той ще замине твоята врата. При вида на кръвта, при вида на кръвта, при вида на кръвта, ще замина твоята врата. Словото вярвай, велики Той, дръжте за него в този страшен бой. Ако пребъдваш в него така, Той ще замине твоята врата. При вида на кръвта, при вида на кръвта, при вида на кръвта, замине твоята врата. Той е защита и камара от всяка буря и от беда. Скрий се в него, Сатана, за да отмине твоята врата. При вида на кръвта, при вида на кръвта, при вида на кръвта, ще замина твоята врата. Съд наближава, всички са там, който отхвърлил, който презрял. Грешните бързят, бягай Христа, за да замине твоята врата. При вида на кръвта, при вида на кръвта, при вида на кръвта, ще замина твоята врата. О, чудна милост, чудна любов, Той да спасява, си е готов. Дай му сърцето си от сега и Бог ще мине твоята врата. При вида на кръвта, ще замина твоята врата. При вида на кръвта, при вида на кръвта, при вида на кръвта, ще замина твоята врата. И така песента казва, ще замина твоята врата. Ако искаш Бог наистина ти помага в този живот и искаш Господ да бъде с тебе, да намериш вечния живот, то застани под кръвта на Исуса Христа, защото това е наистина преобраз на онази случка, която е станала в древни времена, когато Бог избравя израелтяните по този начин. Така и кръвта на Сина му Исус Христос избавя всеки един, който застане под Неговата кръв. И когато Бог види кръвта на своя Син върху Неговите подпечатани, фактически ще бъдат спасени и ще намерят вечния живот. Амин.